Ало? Здравей! Здравей, Чоко! Да, аз съм Боко. Какво? Каква дата сме днес ли? Не знам. Нямам календар. О, чакаш колет от леля си. Момент. А! 1 април. Денят на лъжата и шегите. От кога чакам този ден? Чака! Чакай! Имам предчувствието, че колетът ти ще дойде много скоро. 1 април. Колет от леля. Имам гениална идея, Квак! Поща! Колет от леля ти. Ау! Какво ли е изпратила добрата ми стара леля? Може би орехова торта или сладко от дюли? Поща! Колет, пак от леля ти. Заповядай, Чоко. Случайно да знаете, да не би добрата ми стара леля да изпраща пак пчели? Никакви пчели. Вътре има нещо много по-вкусно. Известие за Чоко. Елате да си получите в пощата колет с много вкусни мандарини. Не, нямаме. Ма много вкусни мандарини. Не. Ама много вкусни, казвам. Охо-хо-хо. Сега Чоко ще го обявят за фалшификатор и ще яде бой. Клак! Това известие, майче, е фалшиво. Но тъй като днес е 1 април, имаме нареждане да изпълняваме всички фалшиви известия. Ето, заповядайте. Чоко не яде бой, а мандарини. Безобразие, Квак! Друго известие. Елате да си получите в пощата от леля си един много луксозен мотоциклет с 12 фара по 100 свещи от 220 волта. За такава голяма фалшификация не може да не влезеш в затвора. Чоко! Квак! Чоко! Стой! Чоко! Чакай! Пощаджията бях аз! Аз ти донесох колетите и известията, но те бяха фалшиви. Да, но мотоциклетът е истински. Чоко, защо не се пошегуваш и ти? Днеска е 1 април. Ама да не се сърдиш, Боко. Няма. Добре, Боко.
Сигурен ли си, че искаш да изпълня известието? Да, и ако може по-бързо. Поща, имате колет от Штъркела Чоко. Но това си ти, мое мило братче. Нашия баща, стария орел, не е вкъщи, но всеки момент ще се върне. Ела при мен. Веднага започваме с уроците по летене. Аз ще те уча. Аз...